че кой тича, вода да налива, вода да налива. Радка тича, вода да налива, вода да налива. Айде, Да сте добре дошли и всичко да се лее, както водата върви бързо се лее, така да се леят гостите от България и чужбина по всички домове, които имат желанието да посрещат гости. Заповядайте! Баба Радка с мерак и питка умесила за хубави гости да посреща. Чупи си, сол, пипер, има шарена сол, има и самардала се казва това зеленото, много е вкусно, да ви е сладко. Тук е нашия колектив, големия спортист. Тук имаме космонавти, мисис, разни гости, които са ни идвали у нас на гости. Ходила съм, думала съм, драгинко, той момиче не е стока за тебе. Тук ще ви покажем изработка на колани. Нашите колани, които от векове са ги такали нашите баби, прабаби. И ние сега съм направила един стан, който мога да показвам как се такат колани. Защото доскоро всичко българско се отричаше. А сега всички млади хора се учат да пеят, да танцуват и да носят нашите дрехи. И затова се налага да правим нови одежди, дето се казва. Ето един колан, който съм направила с пакче на внучката. Тук са корите, които се обръщат. И тук бухалката с всяко едно. Трябва да се и така направят. Да се направи да уста. Слага се преждата. Аз тук да сложа така. Слага се преждата и с това силно се блъска, за да стане колана, за да стане. Но става много бавничко, но това е нещо, което с векове може да го носиш и да не се скъса. Когато не се прави едно нещо, то се забравя. Но когато се стараеш да направиш нещо, то се запомня, научава се. Че гостите така са казвали. Това е един жив музей. Жив, защото всичко това, което е по стените, тук имам и дрешник, където е чеиза на момата, тук съм такала за разни ансамбли, всичко е минало през моите ръце. Не съм събирала така носи от тук от Таменка, но са си лично мои. Единствено, това е на свикърва ми носията, която съм я подредила, нали? И най-старата риза на Вайковци, Зечова риза това е. Реставрирахме я и много състави вече направиха тази риза. Сурвакари имаме, ето както виждате, сурвачките, децата, внучетата, комшийските деца, ако има, идват да ни сурвакат. И така, ние на времето ходихме да сурвакаме само за някой шаф, това. А сега, и като дадяха паричка, иди там, дава ти не паричка. Аз съм тук родена, тук се ожених и тук ще бъда до края. И спомените, които от детството помним и които сме преживяли, сега не могат да бъдат. Виждате какво е. И затова в нашето семейство сме се постарали да запазим това, което може да се запази. Защото българина тук отрича ето тези дрехи. Толкова трудно се правят, толкова трудно, толкова. Но те го отрекаха и се обличат там голи дупита и устни да показват надути. Това не е красотата. Мислите ли, че до едно-две поколения този занаят ще е забравен? Аз мисля, че няма да е забравен, защото има хора, които много се интересуват. Когато се видяхме на Дюленски проход, вика, всичко е много хубаво, ма кой да изработи? Не може да правят, нали, по машини това, но това не е ръчното, е друго. Бавно става, но става красота голяма. И аз съм облечена с нашенска вайковска носия. Това е престилка Харзолана се казва. Харзолана, защото има прави черчи, нали, съседнало. И така са си я крестили хората, когато са я правили. Кича,
която се носи, тя е без ръкави, защото е като работно облекло. Но можеш и официално да се обличеш. Когато, знаете, българката, тя е била винаги натоварена и на полето всеки път и може да завали и тя да си копае, защото по тези малки нишки се стича водата и не може да се накваси, запазва се кръста на жената и така може да работи. И този чукман трябва да се наснове жичка по жичка и всяко едно нещо да се брои. Има разбирателство между хората. Няма завист. Може да има някой, но не си я изкава. Всички комшии тук се общуваме едни с други. Другата махаличка, други. Като се срещнем с отворени очи, с усмивка, можем да се поздравиме. Чекой тича, вода да налива, вода да налива. Уж да рече, изгоря завода, изгоря завода. Хем работим, хем пеем и се веселим и така. И работата върви. По бяло море и черно, велико кони да карам, велико кони да карам, да ги продавам. Минка е бяла кукона, герой е черен.